Здравейте, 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 скъпи приятели! Вие сте отново с мене Юри и нашето информационно студио Време напред. И така, скъпи приятели, ден трети от контрофазивата или голямото наводнение. Не знам точно как да го кръстим днеска това, което ще говорим. Има доста интересни динамични неща от денията, много противоречива информация, но като в общи линии бихме казали, че в сянката на третия ден от така наречената контрофазива и в това, че украинските сили се изтеглиха за прегрупиране, има и няколко дребни неща, които ще ги споделим. И така, нека първо да започнем с новината, която беше рано сутринта. Скъпи приятели, виждате, това са последствия от Каховското наводнение, така да се каже. Знаете, в 3 часа тази сутрин неизвестна атака, така да се каже, но според много от страните, атаката е дошла от украинска страна. Неизвестна атака е атакувала Каховската ГЕС. Знаете, там е бента, стената, която не допуска водата да изтича неконтролируемо. Сега направо ще се опитам да пуснем и видеоклип от събитието, което искам да ви покажа. Не е това видеоклипа, защо така се е получило, не знам. Това ще се върне малко по-късно. И така, ето го, рано тази сутрин кадрите. Виждате, стената е скъсана, водата прилива и по този начин започва голямото наводнение. Наводнение, което в рамките само на няколко часа кара водата да дигне нивото си от порядъка на 2 до 3 метра и всичко, което е надолу по реката в момента е наводнено. От друга страна това предизвиква доста негативна реакция и от страна на ВСУ. ВСУ се опитват да обвинят в това и Зеленски включително се опитват да обвинят руската страна. Руснаците от своя страна се опитват да обвинят, че са го направили украинците. Без значение смисъл как върват в момента на обвиненията. Истината е, че в Мала Каховка част от населението вече бяга. Иначе кадри от това, което виждате, е, че руските части успяха доста, как да кажа, добре да се възползват от ситуацията и всичко, което е наводнено надолу, аз след малко ще го покажа и в клипа ми, в картата, всичко, което е наводнено надолу като острови и като позиции, украинците бяха принудени просто да ги напускат, за да може да се крият и по този начин да се разкриха кои са им позициите. На този кадър ще видите как руски военен вижда украинската армия, как се изтегля, която е на бързоходни катери, което пък от друга страна доста така помогна на самите руски военни да отработват с артилерия и с друга тип техника именно по тези спасяващите се катери. Казва се, че днеска поне около стотици маршрути е имало за изкарване на украински военни от тези потопени, потопени райони. Така че още кадри от самото наводнение. Виждате горната част, която е това е Антоновския мост, горната част над Антоновския мост и долната част под Антоновския мост, където е ниското. Тук е било пристанището за фериботи и изобщо като цяло голяма трагедия. Да, има и опасност за самата атомна електроцентрала, тъй като нивото на резервуара, в който се държи водата, пада рязко. Руснаците са намалили мощността на Запорожката атомна електроцентрала още миналата година, когато беше обстрелвана от украинските части. Така че наистина за сега може да се каже, че ситуацията с Запорожката АЕС е опасна, но не е извън контрол или не е чак толкова критично опасна. Иначе кадъра, който видяхте преди малко като първи кадър, който по погрешка бях заредил като първи кадър, сега ще го пусна отново. Това е кадър на според някои от източниците, това е кадър от атака
над танк Леопард, фиксирана от К-52 вертолет. Така, според много българи, това е било комбайна, комбайна, която си работила, или трактор, който прави бали, който е оставен на нивата. Много ми е интересно на мене, лично за мен ще е много интересно кои са тези селскостопански работници, които в място, където са се водили военни действия, на тези селскостопански работници излизат и отиват да събират жито, да жилят и да правят бали. Наистина, от друга страна, пък украинската страна не показва, знаете много добре, че фейковете най-лесно се разбиват и най-лесно се показва мита, след като другата страна покаже видео опровержение на това, което се казва. До този момент не е дошло видео опровержение на това, че е атакувана селско-стопанска техника, така че за сега оставаме, че отново сме свидетели на кадър, в който се взривява, е атакуван Леопард 2. Наистина, руската страна има така доста, как да кажа, по време на самата кампания, отиваме и на картата, по време на самата контратака, руснаците обявяват, че имат около 8 леопарда ударени, но в момента се очакват, знаете, ласета, единствения кадър от ласет, който има, които бяха пуснати за малко, и сега този кадър, това за сега е доказателството. Ще изчакаме още малко и ще видим дали ще започнат все повече и повече да излизат информация за събитията на фронта. И така, скъпи приятели, нека обаче ние да започнем с картата. Първо, нека да покажем това, което досега го говорихме. Това е язовира, това е Запорожката атомна електроцентрала. Ето тук е Каховската стена. Нова е Каховка, днеска вече цялата е потопена под вода. Също така, надолу по поречето на реката, виждате всички тези островчета са потопени във вода. И кадрите, ето тук на този остров, част от украинските формирования се бяха окупирали, знаете, много добре сме казвали, ето в тези, да кажем, къщички, рибарски къщи, рибарски вилички, бяха се окупирали тук украинците, и след атаката, след като почна реката да вдига нивото си, самите украински формирования са принудени в момента да се изнасят. И реално погледнато, всичко, което те се опитваха да правят в последната половин година за сформиране на убежища, за правене на рубеж, в момента всичко това нещо беше изметено от тази река. Така че в никой реално не знае кой е виновен и какви са били и каква е била идеята на това да бъде атакувана самата река. Иначе ето го Антоновския мост. Това Антоновския мост, това парче земя, което ви казах, че е потопено, ето това всичко е потопено, е отдолу под вода. Така че наистина ситуацията е доста тежка и част от тази инфраструктура също е наводнена. Така че със сигурност доста интересни кадри ще имате първа от херсонско направление. Но ние да се върнем набързо на фронтовата линия. Днес ще бъдем малко предимно, ще акцентираме на това, което се случи на южно-донецко направление. И така, скъпи приятели, опита за контратака приключи. Виждате абсолютно непроменена линията на фронта. Така прецениха колегите, които поддържат карти. Аз също ги поддържам заради това, че наистина ситуацията, ако изключим това малко джобче, ситуацията абсолютно няма никаква промяна. И така, в общи линии какво стана? Стана следното нещо. Стана това, че няколко механизирани бригади се опитаха от украинска страна да нанесат удари, като вчера обяснявахме за стратегическия път, като част от тях пробиваха по тези направления. Беше хубаво, майче, по-хубаво да бяхме ги направили на по малък формат. И така. И така, тук едната атака, тук другата атака.
Тук атака на Нескучне, към което е квартал на Велика Новосилка. В общи линии, ето така си го представете, 6 атаки и тук е имало една група, която от териториална отбрана 119-та, която е трябвало, след като тази армия премести фронтовата линия, да кажем, на по-долен рубеж, тази армия е трябвало да влезе, ето тази армия е трябвало да влезе и да запълни рубежа. Но, реално погледнато, какво се случва, скъпи приятели, реално погледнато, руската армия дава отражение, спира атаките една по една, не успяват украинците да пробият нито един от тези рубежи тук. Руснаците се блокирали доста добре в Нескучне и само реално ето тези атаки продължават. Истината е, скъпи приятели, че тук горе-долу работят, нали, казваме 6 бригади, всичките са механизирани, танкови батальони 2, подсилени са с доста машини и в общи линии това, което можем да кажем е, че наистина руските формирования, които са в част от 3 бригади са тук, са пазили фронта, извършват доста така мъжки отпор дават на украинците. И така, може да се каже, че 23-та бригада украинска, 23-та бригада, механизирана бригада, тук действат 23-та и 31-та бригада, механизирани бригади, също така тук действат 37-та механизирана бригада и така наречената 68-та Ягер бригада също е действа. Като идеята на 68-та Ягер бригада, скъпи приятели, е била след като 35-та, т.е. 37-та бригада успее да пробие заедно с танковите батальони, да успеят 68-та бригада да влезе на тези рубежи по този начин да започнат да запълват гърба. Но след като руснаците дадоха силен отпор в Новодонецко, имало е два маршрута, украинската страна е трябвало с 37-та бригада да я разделят и да се опитат да ударят в фланг ето тук, но след като не става атаката, украинците се спират в края на вчерашния ден и това, което се случва, не е изобщо хубаво, а именно това, което се случва е, че руската 37-та бригада, която е била малко по-назаден, успява да се придвижи и успява да натисне фронта. Аз, между другото, мислех, че изцяло е батальон, така да се каже, изток, батальон изток, но не, 37-та бригада успява, моторизирана бригада успява да натисне и да започне да с свежи сили да отбива територията, която е взета. През другото време 60-та бригада, която е тук, успява да организира защитната линия и лека по лека започва да изтласква на изходни позиции атакуващата армия. Има разлика, когато са механизирани бригади, числеността е една, моторните средства са други, штурмовите бригади са с различни, така да се каже, численост, защитните бригади са с различна численост. Ето защо и украинската страна, ето тук е пазила 119-та бригада, която е защитна бригада и имала за цел да овладее, след като бъде пробита тази линия, да влезе и да започне да пази тези позиции. Но, както казах, руснаците успяват по някакъв начин, подпомогнати предимно и с авиация, доста сериозно авиация е работила тук в зоната. Ето тук е отработила доста сериозна авиация, а и по целия фронт доста сериозно отработила тук авиацията. И по този начин спират атаката, което в рамките на тази вечер, докато са седяли, знаете, руските вертолети са снабдени, колкото и да е лоша матрицата, която ни показаха и която виждаме, все пак има видимост вечерта, все пак виждате, че това са кадри от вечерта, вижда се относително добре вечерта. Сега, дали е комбайна, дали е танк, това нещо ще го покажи, но виждате, че руските войници виждат на разстояние около 10 км, да не го забравяме все пак, че около разстояние 10 км от целта, между 8 и 10 км работят този тип ракети Вихър. Така че руските авиатори виждат целта и отработват. Сами може да си направите сметка, за да накараш тези формирования да се изтеглят и да се върнат на изходни позиции. Всичко това нещо означава, че тази вечер е било доста така добре посрещнати, са били украинските формирования.
Още повече, че самата вечер е имало атак с запалителни боеприпаси, които по принцип, скъпи приятели, нямат за цел да палят и да убиват хората. Тоест, ако остане жива сила, да, тя ще бъде поразена. Но целта е, че когато се организират рубежи, когато се организира някъде скрити места, когато се организира тилово, целта е, падайки този тип снаряди, да подпалват оборудването и да подпалват неприбраните снаряди, които са останали на съхранение, но не са прибрани някъде под земята. Така че идеята на този тип атака е предимно да забавиш противника и да го накараш да му липсва боекомплекти и попълнение. И така, скъпи приятели, това е което можем да кажем в това направление. Руснаците с две бригади основно успяват да спрат атаката, която е от украинска страна, и по този начин за сега връщаме позициите от начало, а именно ще ги начертава с жълто, за да можем да знаем началните позиции. Началните позиции са ето това. Така че връщаме отново фронта, го връщаме от начало, и тези два дена, през които украинската страна даде немалко жертви, жертвите в общо надхвърлят около 2000 човека, на техниката надхвърля 120 бойни единици, и за танкове се говори само за последната вечер, че са около 28, иначе от началото на този тип контрнастъпления танковите вече отиват 40 броя, от тях 8 броя са леопарди. Чакаме доказателствата да видим колко са и леопардите. Истината, скъпи приятели, че на мен е все повече и повече, както ви казвам, тази кампания ми започва да ми прилича на Давидов брод, която е абсолютно по аналогичен начин. Дади е със шанс на украинците, врязаха се в защитния вал на руснаците, оттам посрещнати авиация, флангови атаки и унищожаване на крупна групировка. По същия начин руснаците така унищожиха в есенната кампания на Херсонско направление, ако си спомняте, унищожиха над 250 танка и някакви около 12 000 бяха умиротворени, които повече не се занимават с фронтова дейност. И така, другото интересно нещо, което е, скъпи приятели, опит от украинска страна също така да придвижи фронтовата линия на Угледар. Казах още вчера, само споменах набързо, че има два опита за атака в Угледарско. Тук има и 56-та артилерийска бригада, подкрепя украинските страни. Не че руснаците и те нямаха артилерийска бригада, но в общи линии тук става въпрос за следното нещо. 72-а, мисля, че беше механизирана бригада на ВСУ, се опитва заедно с подразделенията, които бяха формировани ето тук, се опитват да направят някакъв штурм, като идеята е, сега не знам дали идеята е в Виктория да се ходи, така мисля, че се казва този населен пункт, или да се направи обход и след това да се дойде в Микелиски. Тук идеята е Павливка, директен штурм на самата Павливка, но руските формирования, които са тук, а именно морската пехота от 115-та и от 400-та бригади, които са на морската пехота на Тихоокеанския флот, заедно с част от изток работите на другото направление, успяват да спрат за сега атаките на ВСО. Тук също се докладва за около 4 танка, казва се за 4 танка, аз също така смея да твърда, че може би ще са там някъде техниката, и за около 12 бронирани машини на пехотата. В общи линии, като цяло, доста тежка вечер за украинските формирования. Ще прескоча Маринка и ще отидем и Авдиевка, и днеска директно ще отидем в посока Артемск, а именно това, че украинците, сега няма да ги изброявам в формированията, тъй като са страшно много, украинците се опитват да правят, само че не съм го центрирал право, се опитват да правят штурмове, като идеята за штурмовете са няколко. Знаете, опитват се да си вземат така наречения Тетрис, който е в началото на града. Също така се опитват да излезат на Клищиевка, се опитват
да се врежат и в Бърхивка. Сега, много различни информации има, но истината е, че има кадри от военни, които на този ден си защитават Бърхивка, и в това населено място за сега е един от така наречените снабдителни пунктове на първата линия. Тоест, това означава, че ето този рубеж все още не е даден от руските формирования и все още не е пробит. Сега, според някои украинци, украинците били стигнали до града, тук ги били отбили, те са били върнали и също глупости на търкалета. За според мен просто нищо не се е получило на този етап и си дошли тук. На Клещиевка по-интересното нещо е, че се опитаха днеска отново да правят атака, но вместо това руснаците, казахме, от два дена са в подем тук, успяват да посрещат атаките и успяват да си разширяват плацдарма, да си връщат плацдарма, който е покрай канала. И най-интересното нещо е, след като се прави опит за атака по бахмутско направление, се съобщава за сериозна работа на артилерията, която удря източната част на Иваневске и поразява страшно много техника, която е била предвидена за атака на Артемовск. Кадрите са, да ви кажа честно, аз наброих някъде около 10 машини, нямаше танкове, но си имаше голямо количество от БТР-и и от така наречените Макс Про, Марпове и Макс Прота. Така че като цяло доста добре са отработили руската артилерия. Сега, Пригожин отново със скандално интервю, отново обяснява, нали, как фланговете ще паднат, отново обяснява как руската армия не се справя, отново обвинения по Герасимов, отново обвинения по Шойгу, но истината е, че за сега Бахмут устисква. Всеки казва, че до месец, той много пъти казва, че до месец Бахмут ще падне, е две седмици Бахмут не пада. Ще видим, може и да падне. Аз не казвам, че град не може да минава от ръце в ръце по време на една кампания. Но истината е, че за сега руските формирования дават отпор на украинските сили и задържат относително голямо количество армейски персонал тук в тази зона. И така, в общи линии, скъпи приятели, това е което мога да кажа за сега от мястото на събитието. Друго по-интересно нещо, което исках да ви покажа днеска, е последното нещо. Онзи ден ви го обещах, но днеска просто така се случва, че вече имаме кадрите. И така, кадрите на Су-24 с Storm Shadow. Сега, според някои хора, личи си, че Су-24-ката най-вероятно това са кадри още от ранната пролет, тъй като Су-24-ката е с тяло, ако виждате, леко жълтиникавия цвят, това е чисел мини, т.е. предполага се, че е след ремонтна дейност и някъде виждате, че самите растения не са разцъфнали или най-вероятно това е било самолет, който е бил обслужван и може би един от първите тестове полети, когато вече са имат това въоръжение украинските сили, преди още официално да бъде обявено. Иначе друга клюка от днеска, просто не съм свалил информация за събитието, е, че Иран заявява, че вече има хиперзвуково оръжие и става част от клубът на хиперзвуците, още преди Запада, което е доста забавна ситуацията, тъй като знаете, че Запада наистина се мъчи да догони Русия и Китай. Сега в един момент и Иран заявява, че има ракета с маневриращ блок, 1400 км радиус на действие. Нещо, което най-вероятно Израел, доста тежка ще е ситуацията за самия Израел. Не на последно място, скъпи приятели, искам да ви помоля. Знаете, канала се рестартира и има нужда от вашето подписване. Така че, ако ви харесва това, което правя и ако искате то да се развива, подписвайте се, харесвайте, коментирайте, давайте на приятели, разпространявайте канала. Идеята е да растем с това нещо. Приключвам и не на последно място, скъпи приятели, много от нещата, които даваме като информация тук, не можем да ги оставяме за постоянно, за това и се наказват от YouTube, за това заповядайте на моя телеграм канал. Време напред ще го намерите,
Заповядайте там, абонирайте се. Там имаме и чат група, която всеки е свободен да изказва мнението си и да прави постове. И ще можете по този начин да следите голяма част от кадрите, които тук по обясними причини не могат да бъдат показани. Там също ще прочетете и това, че Обединените арабски емирства, Иран, и Саудитска Арабия, и Катар, и Оман, които доскоро бяха противопоставащи се държави, в момента искат да започнат да създават общ флот, който да пази Персийския залив. Така че стават доста интересни неща извън събитията, на които ние сме свидетели. Има материали за Мадуро, за срещата му с Саудитска Арабия там. И така, доста интересни неща също се публикуват там. И така, скъпи приятели, това беше от мене за днеска. Желая ви хубава, спокойна вечер. Радвам се, че отново се видяхме. Чао, чао!